Вие се казвате? Емилия. Така. Дадох ви билка за камъни в злъчката. Да. Колко камъни изкарахте? Доста. Доста? Доста, но има нещо друго. Аз успях да ги пия само два дена. Да, не? Третия ден просто нямах сили вече. Да, рецептата е тежка. Но ми се иска да си взема и след няколко месеца да я повторя. Защото има ефект. Още на първия ден вечерта, като започнах да и да повръщам и на туалетна да хода, след няколко часа тук започнах да усещам облегчението. Да. А в момента пия течността за черния дроб. За сиропа, за черния дроб и за алергия. Алергиите, да. Така. Силите се увеличиха, да? И започнах да спа малко повече. Нали? Да. Аз знам каква е разликата. Тази рецепта, който е правил, видял е резултата. Затова знам какъв е ефект. Да. Сили и енергия почват да се появяват, сърцето се облегчава, да. Кожата почва да се изчиства. Това забелязах ли? Е, да, по-влажна става. Да. И крема, който ми дадохте, където ползвам, тук това напрежение и престягане в гушата го няма. Няма го? Няма го. А това е щитовидната? Да. Има голямо значение за здравето. Тук това, което ме душеше почти непрекъснато, това изчезна. Най-вече от тази страна, да. Което усещах. Да. Усетихте ли облегчение в ставите? Все още не. Тежи ми. Тежат още. Но аз в момента взимам само сироп. А хапченцата, които ми давате за ставите, просто заколебаях. Дали мога да ги взимам можете. Заедно с... Можете. Значи мога да ги взимам. Добре. То, което съм го давал... Да. Още от първия път дава облегчение и то някъде около 30-40%. Да. Останалите две теста се дават, за да довършат лечението до край. Но аз не съм имал пациент да направи тестото и да няма резултат. Това, което го имаше тук като пробождане и стрелкане отзад, за да излиза отпред, това изчезна. Само едно като тежеш усещам от време на време. След първото тесто. След първото тесто. А представяте ли си още два пъти? Да. Надявам се да изчезне. Просто нямам възможност сега в момента да ги правя и да изпратих в Италия, нали там на спокойствие да. Съгласен съм, но го направете. Ще го направя. Добре. И това ще изчезне. Да. Добре, някакви въпроси към мен. Единствено ме интересува нещо за полови.